Здравейте! Днес ще се опитам да ви представя един нискобюджетен телефон на компанията Cobot. И това е моделът Cobot S168. Да видим какво има в комплекта. Самия телефон. Тук има някакви инструкции за употреба и ръководство, което е доста подробно и на английски език, което е добре, защото голяма част от подобни ръководства са на китайски и не вършат никаква работа. Тук в случая не е такъв. Също така имаме протектор на екрана и кърпичка за избърсване. Имаме също, да видим в тази кутийка, зарядно устройство, брандирано на Cobot. И мини USB кабел за прехвърляне на вашите данни и за зареждане на телефона. Да ги махнем на страна тия неща и да разгледаме самия телефон. Cobot S168 е смартфон от, можем да кажем, най-ниския ценови клас, но ниската цена не значи ниско качество в случая. Смартфонът е с 5-инчов дисплей. Нека да го разгледаме първо отвън. Виждате, изпълнен е в черно. Отзад имаме пластмаса, която е така приятна на пипане, наподобява човешка кожа. Имаме 8 мегапикселовия сензор на камерата и светкавицата. Тук се намира говорителя. Отдолу на задния капак. От долна страна имаме микрофон и малък отвор за отваряне на задния капак. Отдясно имаме бутона за включване и изключване на телефона, както и бутона за усилване и намаляване на звука. Отстрани на телефона има много така приятна и придаваща така качествен вид метална рамка. Също така телефонът стои така много солидно в ръката, не създава впечатление на евтин пластмасов китайски продукт, има така тежест приятна. От горна страна имаме входа за мини USB кабела и входа за 3,5 мм жак на слушалките. Отпред стандартните андроидски 3 бутона, назад, Home и меню, също както и говорителя на слушалката, сензора за приближение и предната камера, селфи камера, която е 5 мегапикселова и върши не лоша работа за да си правите селфи снимки или за някакви видеоразговори, които може да водите. Да видим телефона колко тежи. 154 грама, това е с батерията. Както казах, телефонът стои солидно в ръката, има приятна тежест. Да видим какво имаме под капака. Под капака се намира 1900 мА батерия на Cobot. Имаме място за две SIM карти. Една нормална и една микро SIM карта. Също имаме място слот за микро SD карта с памет. До 32 гигабайта поддържа този телефон. Сглобката изглежда много добре, няма никакви луфтове. Цяло, ето тук се вижда и металната рамчица. Доста добре изработен телефон, като цяло на пръв поглед. Да затворим вече капака и да видим самия телефон. Всичко приляга много добре, между другото няма никакви фуги, никакъв
в луфт. Сглобката е много добра, смея да кажа. Да видим сега дисплея, както казахме, 5-инчов с разделителна способност 960 на 540. Значи не бива да ви заблуждава по-ниската за разделителна способност, защото дисплеят като цяло изглежда много добре. Има цветове хубави, има хубава яркост, хубав контраст, който не бихте очаквали от телефон в този ценови клас като цяло. В това отношение сме така изненадани, смея да твърдя, защото нали, доста добре изглежда дисплея, както и вие сами мисля може да видите. Дисплеят е IPS, значи вижте, при промяна на ъгъла не се губят цветовете, не се променя картината. Матрицата е доста добра, въпреки по-ниската разделителна способност. Може да видите при малките ъгли, всичко се вижда. Така, ами всъщност вътре в телефона какво имаме? Процесорът е на Mediatek, 4-ядрен MTK 6582, който работи с тактова частота 1,3 ГГц на ядро. Това е много популярен процесор в телефоните от по-бюджетния клас и е доказал си да работи доста добре. Също така телефонът разполага с 1 ГБ оперативна памет, която работи на 533 МГц и 8 ГБ вградена памет, която, както казахме, може да бъде разширена с microSD карта с още 32 ГБ. Също така към процесора имаме видеоускорител Mali 400, който работи на 500 МГц, също стандартен за този чипсет. И комбинацията е доста добра, като се има предвид цената на продукта. Резултатите са изненадващо добри. Така, да видим сега някои тестове, които аз не ви показах всъщност размерите горе-долу на телефона, да се ориентирате. Ето около 7 и мъничко, може би, сантиметра широк. Дължината е 14, почти 14 точно. И дебелината в рамките на може би 9 мм, което е добър показател като цяло. Също така операционната система на телефона е най-новата 442 и той идва с предварително инсталиран Google Play Store и с мултиезичност, има български език, което е също добре за потребителите, които много лесно могат да се свалят, които си поискат приложения, игри, въобще каквото имат нужда за работа с телефона. Телефонът, както казахме, също има и две SIM карти в режим на изчакване на да работещи. Така, да видим сега тестовете, които направихме. Първо антото теста. Телефонът показа един завидно добър резултат от 19610, което рядко може да срещнете при телефони в ценовия клас под 250 лева. И мисля, че това е един чудесен резултат, даже ако го сравните показател по показател с по-скъпи телефони, което няма да правим в момента, защото ще отнеме много време, но показва всъщност, че телефонът ни изостава много по-малко във всеки показател, разбира се, тук говорим при сравнение с телефони от флагмански клас, а не с такива по-малко, по-слаби технически характеристики. Така че това е, тук се представи телефона доста добре. На теста за видеоускорителя на Mark II телефонът показа също един доста добър резултат от 54,9 кадъра в секунда. Както виждате, при разделителна способност 960 на 540 и видеокарта Mali 400 MP, което също е един доста добър резултат. Какво друго да ви покажа? Тук са сензорите, да видим сензорите, които тук акселерометъра, работата работи чудесно.
сензора за светлина и той работи, както виждате, променя се. Сензора за приближение работи идеално. Друго какво имаме? Имаме сензор за звук. Да, ало, и той работи. И това са още дето най-популярните сензори, които се използват в ниския клас. Ги имаме тук и всичко работи чудесно. Дисплеят има две точки на докосване, което не е най-добрият показател за този телефон, но мисля, че това няма да създава кой знае какви проблеми, освен ако не сте маняк на игри от типа на Fruit Ninja. Какво друго да ви покажа? Ето да видим сега самия процесор, тук е показателите му с тази програмка. Mediatek MTEL 6582, както ви казах, на 1,3 ГГц. По архитектурата на Cortex A7, която е така доста енергоспестяваща. Ето виждате 4 ядра, в момента само едно работи, другите почиват, само когато има нужда се включват. По този начин се пести енергия, като се има предвид, че и дисплея не е с много голяма разделителна способност. Това още повече спомага за добрата работа на батерията, която, както казахме, е 1900 мА и със сигурност при една нормална употреба ще ви стигне за ден и половина с едно зареждане без всякакъв проблем. По принцип за времето за разговори при този телефон е стандартно дадено от производителя около 240 часа. Но както ви казах, при нормална работа ден и половина със сигурност ще изкара телефона без всякакви проблеми. Нека ви покажа сега камерата. Значи задната камера е 8 мегапикселова, която не е най-високия клас в момента камера, но имайки предвид цената на телефона, се справя прилично. Нека да кажем, че тя е една средна камера. Сега ще ви покажа момент някои снимки, които направихме. Стандартните, които правя с моите ревюта. Ето тази чашка. Имайте предвид, че сме с протектор на екрана в момента. Въпреки това се виждат. Ето виждате, няма много размазване. Лек шум, може би вече когато се увеличи, но това е нормално. Все пак това не е най-скъпата камера и телефонът е от малко по-нисък клас, среден клас да го наречем за камерата. Ето тук едно цветенце, което снимам. Детайлите са доста добри, бих казал. Не е никак зле. Тук е по-голямата снимка, която снимам. Вече, когато се увеличат много снимките, се вижда вече лекия шум, така, който се получава. Тази също стандартна снимка, която правя, да се видят детайлите на производството тук в гради. Доста пръчни, бих казал, снимките са доста така добро средно ниво. Нали, ако не сте някакъв фотограф маняк, просто мисля, че ще са съвсем достатъчни. Ето тази снимка на маслената картина, която снимам, да се виждат цветовете, детайли. Също. И тук едно малко видео, за да видите как всъщност камерата може да бъде спокойно използвана за запазване на вашите моменти всред природата, на излет, когато сте в чужбина на някаква екскурзия, така в едни прилични любителски видеа, за да запазите тези спомени. Никак зле не се представя всъщност камерата, бих казал, за цената на телефона. Нека сега да ви покажа стандартните игри, които показвам винаги. Тук тия едни колички, които, за да видите, тук е работата отново на акселерометъра, както и процесор и видеокарта, как се справят с тази 3D игра. Също така звука не е лош на телефона, достатъчно силен е. Малко бавно като заради играта и ще кажа.
някакво интро. Вижте как добре реагира на всяко мое движение. Няма забавяне, няма лаг. Процесора и видеокартата се справят доста добре. А и звукът е доста добър, също така както може да чуете, надявам се. Достатъчно. Нека сега ви покажа и шутъра с зомбитата, който също винаги показвам в моите ревюта. Виждате, телефонът се справя много добре с тази игра, без всяко насушение и забавяне. Също така и звукът е доста силен, почти заглушава гласа ми в видеото, както може да видите. Достатъчно. Сега да направим един тест с GPS-а на телефона, за да видим колко бързо улавя сателитните сигнали. За тази цел ще излезем навън. Сега да видим GPS теста. Пускаме на студен старт, да видим за колко време Облота S168 ще се закачи на сателита. Ето вече намери 5 сателита. Имайте предвид, че не сме включили нито 3G интернет, нито Wi-Fi, за да помагат на сигнала. Вече 5, 6, 7 сателита. Все още не се е свързвал, но е нормално при Cold Start да се получава така по-бавно закачане. Ето и се върза вече и 10 сателита са на лице, доста добър резултат за този телефон.
Както видяхме, телефонът се справя доста добре с улавянето на GPS сигнала. И нека сега да видим как се справя и с брауза в интернет. Пуснали сме Wi-Fi и сега ще видим колко бързо се отварят страниците като цяло. Доста добре, както виждате. Също така дисплея е достатъчно ясен и контрастен, за да може да използвате този смартфон като заместител на вашия таблет или компютър, за да си преглеждате някакви страници или въобще каквото искате в интернет. Ето друга страница отваряме тук. Също много бързо се зареждат. Няма никакво забавяне, както се вижда. Всичко работи чудесно. Накрая също така исках да ви кажа, телефонът поддържа, въпреки ниската си цена и това, че е един бюджетен телефон, поддържа управление с жестове, шорткъти с жестове. Както виждате, може да се настройвате когато е заключен дисплея, да го настроите, да го събуждате с почукване 2 пъти, както и шорткъти с определени знаци по дисплея, с които да си отваряте камера, браузър и така нататък. Въобще програмируеми са както на вас ви хареса. Това е така много удобно нещо за всеки потребител. Нека кажем сега няколко думи за финал. Значи телефончето, като си има предвид, че това е бюджетен телефон от под 250 лева, бих казал, че това е един от, може би, трите най-добри телефона в този ценови клас, на които сме попадали. Много солиден, добре изглеждащ. Вижда се чудесната сглобка, качествена. Като цяло Кубот така отделят внимание на качеството на телефоните си. Може би камерата, може да се каже, че е по-от средно ниво, но все пак не можем да очакваме камера от най-високо ниво в телефон под 250 лева. Дисплея, въпреки ниската резолюция, както казахме, е много ярък, ясен, с хубав контраст и мисля, че ще свърши работа на всеки. Изобщо това е един телефон, без да има големи претенции. Ще ви свърши чудесна работа и мисля, че всеки сам трябва да прецени за себе си дали иска да води пари за някакъв флагмански телефон, който всъщност в реалния живот няма да се налага да прави кой знае каква разлика между бюджетния и скъпия телефон, като имате предвид, че този наистина работи страхотно и няма да ви подведе в никой един момент. Това беше всичко за Кубот S168.